Реал Мадрид срещу Майорка. Uh, също лесен матч а се очертава за Реал Мадрид или поне аз така очаквам uh, да бъде. Реал е 4 от 4 в първите си 4 е двубоя в Ла Лига и взема първото времено място в класирането. Изминало е, разбира се, малко време от началото на сезона. През седмицата кралете се поразходиха до Глазго и превзеха Селтик Парк с 3 на 0. Очаквах го и това, макар изключително красивата и неелектризираща атмосфера, която създадоха феновете на Селтик, но просто отборът е по-слаб, то е видно. Сега, мача с Майорка, очаквам двата отбора да отбележат не, мисля си, че Реал няма да допусне гол, макар че ако не бъркам, а, допуска гол в почти всички мачове, ако не и във всички от началото на сезона. Този път смятам, че ще запазим мрежата си суха.